И здравейте, ще бъдеше в новото ми видео. Днес ще отворя... Поред вас ще изпложи ли това или няма? Ето Дай сега да палим. този сок на прастова. Прастова. Симпатико. Айде. Да видим какъв вкус има. Айде да видим сега кой ще стане. Къде да успя в чаш да видя? Аз да спя този съм чаш да видя цялата има. Свипа цялото жълто, имаше токи. Я да видим сега. Изпича ли са ракетата? Вау! Майко! Ето една чаша. Ето една чаша. Я да видим вътре кое е станало. Ооо! Виж как е почерняло всичко. Супер, окей. Видяхме какво прави ракетата, ама я да видим какво прави пиратката. Между другото, аз имам едно много старо видео пак с микроволнова. Ако не сте го гледали, отидете го вижте. Мисля, че Той вече сок. Няма да ме лъжа. Сега да пробваме с друга пиратка. С пиратка по точно, не с друга. Ма кефи. Преди малко имахме проверка от полицията, ама аз нищо не прави невидно. Като виждате, просто гледаме една микроволнова. Те смислиха, че го фърлям тук. Аз не фърлям такива глупости като те. Има знае, че аз събирам всичките си букуци, ако имам някакви. Тъй, че дайте сега да сложим една пиратка България вътре в микроволновата и да видим какво ще стане. Така, приятели, слагам го вътре. Еми хора, този сок. Нема кефи. Да, но 5. Извинявайте. 5-10 нема кефи. По средата. Хора, абонирайте за канала. И хранете за час 4.